Православната църква почита днес Свети Йоан, по народному Иван, рилски чудотворец. Той е първият монах по нашите земи, основател на рилския манастир, небесен покровител на българите. От тук култът към светията се разпространява по целите Балкани, Русия и останалия православен свят. Това е началото в българската святост. Ние се занимаваме сега с какви ли не неща, но забравяме нещо, което е изключително важно. Българската святост и той е не само светец, но и покровител на българите и след него тръгва един сом, да го кажа така в църковно-славянски смисъл, рой, множество от люди, имената, част от имената ние ги знаем, другите не ги знаем, Господ ги знае. Благодарение на тях ние съществуваме и като общност, и като държава, и като, като институция и институции, защото те стоят и се молят за нас, а пък без Господ ние не можем нито крачка напред да направим. Любопитна е историята на мощите на Иван Рилски. След смъртта му през 946 година те са пренесени в Средец, днешна София. Тогава е и канонизиран. Византийският хронист Георги Скилица свидетелства, че те излекували два века по-късно император Мануил Комнин. През 1183 година са отнесени от крал Бела III в Унгария, но по-късно, след знамения и чудеса в кралския двор, през 1187 година са върнати отново в България. Цар Иван Асен I ги пренася в Търново, а след падането на България под османска власт са погребани в рилската обител.